разочарована. Тя е разочарована, но пък да се върнем на темата за руснаците. Чудесна проверка на млади състезателки е това състезание. Разбира се, аз това исках да кажа. Случая при тях не е водещото медал да вземат на този шампионат. Именно. Целта им е световното и класиране на цял отбор за Олимпиадата. За тях няма да е никакъв проблем, но все пак поддържането на името и на едно от призовите места в отборното класиране е изключително важно за рускините. Цукахара за отскок. Федерика Макри беше това от Италия. Добро изпълнение. Много добро изпълнение. Приземяването великолепно. Сега е време да споменем за тези болешки по глезени колене. При жените се получава така, че основно така са уредите в женската гимнастика. Само един уред се играе на ръце. Това е смесената успоредка. Всички други уреди се играят на крака, земя, прескок и греда.